Сгъвам си и главата даже! Хайде по-бързо, че искам да ставам да хода да ям някъде. Ти все искаш да ядеш. Ми огладнях. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod Pedobear. Монстърът ще бъде наш гост, но за жалост той няма да може да играе, тъй като е на море. Но въпреки това ще участва в видеото. Вече е 21 и остават 4 дни за пускането на четвъртата ключова дума, която ще спечели на някой от вас PlayStation 5. Ако все още има хора, които не знаят какво трябва да направят, за да имат шанс да го спечелят, посетете последният пост в Instagram профилът ми и там ще може да намерите цялата информация. Също така до вечера може да очаквате лайв някъде към 19 или 20.00 в стрим канала. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. И кажи сега, как е на Созопол? Откъде да знам, брат, аз сега дойдох, изглежда слънчево и топ***, но превалява го за няколко минути. Може да го полазите. Да ме полазят. Така да е, може да го потърсите и Созопол. Нисък, вреден и гаден. Мога да старай той. Окей, все, окей. Е, не съм педо, брат. Вижте тази котка до педото, моля те. Зомбар. Защо? Защо има котки, бе? Ай, стига, искам такъв скин и аз. Дроп! Точно това ще... О, не! Защо? Как хеликоптер е влязъл тук? О, колко пари взех! Мале, чакай. Я дропна колкото чупен и влезе в киносалона. Нали помниш хубавото място? Не, не го помня, стой малко. Ей, тука горе беше, нали? Да, точно. Знаеш обаче, ние се качвахме с джумбулс тука. Не е вярно, трябва ти само да задържиш шифта, контрола и скока и май ще стане. Не, брат, аз не мога да скоча толкова. Да, не можеш. Отивай бързо на стълбите. Чакай, къде ми е джамбулста? Защо нямам джамбулст? Май се купува всеки път. Чакай, задърне на улица! Тя се отварят по принцип. Той е тука! Чувам го! Може ли котка някоя? Чакай. 500 кинта. И да, най-вероятно се купува. На шопа, да. Май всеки път ще трябва да даш по 50 или 100. 100 кинта е. Така. Брат. Ето го! Бягам се тука. А защо не вземеш хардкор? Къде беше застанал? Буст. А? Що не вземеш хардкор буст? Не ми трябва. Ама аз така и не разбрах какво прави. Не знам. Но... бързо в асансьора. Това искам да направя, пич! Чакай, искам да скача отгоре. Аре, някой да го викне! Сега е момент. Ама аре, някой да го викне! Бягай. Брат, това Педро не знае какво се случва обаче. Ти знаеш ли? Чакай. Ей, сам май ще стане. Ето, тука мога да влезеш вътре. А! Не! То е барикадирано, не мога да скача! Не, не си на правото място. Трябва да се изправиш. Еми знам! Ето! Не става! Живи и здрави! А, има дроп! Според мен просто си забрал как да го правиш. А, къде изчезна дропа? Толкова бързо ли го изядоха? Или го изядаха, или не е тука. Оооо, свърши рунда две перота! А, чай само да ги мютна, че като говорят им пукат микрофоните и е дразнещо. А? Не знам. Красота и спокойствие. Това не знам от Garry's Mod ли е така? От сървъра ли е? Мисля, че просто микрофоните са им такива. Със сигурност не си. Мале, единия как се е засилил. Дай то към мене! Леле! Бързо по стълбите, там ще се замаля каква глупост направи ти. А, отказаха се. Ти се измъкна. Чакай. Той преследва кулата. Чай, че са две. Аз не знам какво съм и дали ме виждат. Изгонят малкия. Умря. Тук нямаш ли? Май го чувам. Мале, са умрях вече. Аз чукам. Чукаш ме. Да смъкнете малко. Монстъре! Монстъре, ще умра! Шумра! Шумра, брат, че чуми! Помогни ми някак! Не мога. Астич! Само с хипноза мога. Айде, спирам го за малко, ще се запъне сега. Прескочи го! Умрях! Ох, не съм педо! Пуста ме в него! Виж това му стърчи като...
Да, виждам. Някой обича космати неща. Дай кашоните! Бързо, взимай. Добре, взех. 1500 взех. Че сега да видя дали ще мога да скача. Не ми харесва. Що не? А, брат, не успях да скача. Защото не мога да ги взема. Това е твой проблем. Не, брат! Не действай от мене, нямам стамина. Този със сигурно ще убие. А, няма. О! Качих се, разгиле! Така. Чай сега да ме какво взехме. Имаме 7000. Ебе, хубаво е, че така се събират бързи пари. Мога да си взема живот. Идва. Давай надолу. Е, сам ме хвана. Този завой току-що те уби. Трябваше да избягаш към киното. Брат, помисли, че глава плейнах. Още един дроп. Ама нямаш стамина. Можеш ли му затвориш вратата по някакъв начин? Чакай, идвам да продавам. А, избягах. Той ще отказа. Ама той се е качил горе, верно! Виж го! Трябва малко стамината. Ти просто не знаеш как ставаш. Ей, се умрях. Не си, просто стой и не си показвай главата на каста. Чакай. Ага, е така трябваше. Там ме, виж, че не мога да се изправя. А не, то проблема е, че ти твърде назад даваш. Чупих алкохола. Ето малко напред, дай малко напред. Ага, ето така трябваше. Дай. Ето точно, браво. Сега просто... Не става! Сгъваш ли си краката? Сгъвам си и главата даже! Еми, не знам защо не става, може би бонусът е друг. Ай! Аре да си купиш нещо от мене! Чао! Ще си купи май живота ти обаче. Този дори не знае, че си зад нея. Аааа, помощ! Затваряй вратата така. Оле, така си. Не няма, брат! Това си беше дезориентиран и така те предпреш от не знае къде се намира. Това си ти в момента! Малко далеч от мене, ама нищо. Хейди го и морето! Това може би вече по-близко до истината. Айде, моля ти се. Този носи акула. Айде! Най-накрая. Ще убием дядо Коледата или Хъги Лъгито. Убий го това високия. А, има един, който е вакъв мене. Сега ще вляза в него обаче. Да не е другото педо, защото ми изглежда как яв. Неп. Да, има някакви уши странни. Оп, готово. Първия кю е мой. На мен го зачете. Е, че ти върза. Така. Гони дългия го фони. Чакай! Този мап е доста голям. Охо, тази се прецака. А, what? Стой! Ями ли? Стотинка, а! А, знаеш със звездата. Този е българин. Да, уби Гошто. Гошто умря. Гошто умря, така. Съжалявам, Гоши. Този може да скочи директно в картината и да се измъкне отгоре, нали знаеш? Да, читари. Нищо, за първи път съм тук обаче, гледай тук. Има инструкции. Чакай, ще гледай го колко е нагъл. Той реши да се... Този не вижда ли пред него какво има? Ай, гледай къв е мизерен! Ама те така читват! Броим ти го като 2 кила се едно. Тук има ли още хора? Има, да. Но ще скочат като отидеш пред тях. Още 2, аз нямам стамина обаче. Дишай, баце, диш. А тук е изи. Приятели? Ама той ми се дупи. Много време. Нямам стамина, човек! Изгавриха те на куче. Еми да, защото нямам стамина. Как да стане? Да беше чакал, не да се изложиш по този начин. Чакай, то знаеш ли какъв вариант има? От тук да им скоча върху главите. Те няма да отидат там, докато не те видят. Чакай, то другото перо дойде. Това ще е добър капан. Но то няма никой тука. Аз сега как да се върна? От картината? Ааа, пак се връщам. Айде. Отново сме тук. То вече не ти бие демидж, нали? Оп! Мъртъв, да, в този сервер няма фол демидж. Абе, уби се някого човека! Да, ето един лети горе, качи се на планината и още един се качи на планината. Чакай.
царя на планината. Аз имам повече точки от него, така че съм доволен. Да, взем лафа кила в началото. Невероятен си. Дядо Коледа! Да. Аре бе! Брат! Ще чакам бизнесмен. Пипнах тебе! Охо, това е нереално. Убих го! Хвана го във въздуха, Той защо се забави толкова след като скочи, не разбирам. Защото е дебел. Леко да не паднеш на Да. А, тук горе няма... What? Браво, вас, къде са всички? Няма. Ти тук още май бутна един без да искаш. Да, и аз това се зачудих. Този ако не го оцели, е оцели. Няма стамина пак. Има доста живи, но не ги виждам. Някъде кемпят май. Е, там отивам да помогна на нашия. Просто се качвам твоя на планината. Добре, умря. О! Браво, Сили. Чакай. Какво прави той? Хайде, скачай бързо. Да. Той ще дойде тук. Хайде. Охо, сега ще го претакне. Да. Как скочи там, бе, брат? Имаше някакъв начин с засилка. Усетих. Васе, за втори път падаш тази дупка. Ето, ще съм доволен от теб. Е, няма да мога да го хвана, нямам стамина за жалост. Обиш как тяшната котка. Оня скин да ти препоръчах. Къде отиде? Ми той е манинък, не го знам. Мяу! Пичо да не се криеш в короната да дърват. Оп! Няма да успееш. Еми няма, 6 секунди има. Жалко. Но 12 на 12! Не, не! Не, изтече времето, човек! Еми... Изтече! Късметлия! Чакай, така, чай взимам стотинките. Опа! То трябва да извалим целият хел, тук има реген. Иски на макс. Добре. Да, съм на макс, ама стамината ми плаче. Трябва да измислят нещо за повече стамина. Убийте го! Така перото му да ги хвърля. О, виж, гърмят го топки! А не, той хвърля! Той хвърля и ти като я блокираш или му я върнеш и гърми в него и му бие демич. Ама не една блока и му я върни. Чакай. Е, сега като ги изстреля. А така. Може бързо преди я гръмне. Опа! Найс. Паднах. Оп, ти чакай, си невероятен с тия паданици твои. Лили! Ако те убиеш съм толкова. Чако! Ако ме беше убил, ще да е интересно. Чай, няма да хващам. А то май не сваля демидж, защото виж, на то му гръмна в ръката. А тия са някакви... Лелей! Да, не ти вкарва демидж. Така сме твои... Перо! Паднах. Ей. Знаеш какво, аз се умитам от тук. Ей, натам ще отида. А виж го хъги лъгито, брат. Той излаза от мапа, пича. Умря той горе, не го видях. Ми, аз не знам, то остана на едно хил и ти тогава реши да скочи. Ето, превзехме го. Това до къде води? А, what? О, леле, какво? А ти нямам никаква представа. От по картата. И така ще те се скочи сигурно още нещо. И пак се връщам тука. Добре, малко се разшири тази карта с тия истер егое. Я вземи тази черната стотинка. Червената е. Чакай. Нищо не става, нали в началото я взех? Взел ли си, а? Не съм гледал. Той рун трябва да оцелея. Сега видях, че... Е, сега ако ми кажеш как скочих толкова, брат! Ми не знам, мале, май... той вече има 14 точки. Май, ако аз скочи сега директно върху топа, мисля, че ще изстреля още по-далече. Директно отгоре, върху него. Върху това? Няма значение, върху някой. Държи шифта. Лере! Виж го тоя! Откъде се появи? Това не знам какво е. Пак ти ненормалника. Ето го педото. О, педото. Ай, чао. Да, и аз искам него обаче. Виж го, а той е българин май. Файермен. Какво им показваш? Среден пръст ли? Познай кой пръст ти показвам. А, пиши ти на български в чата, да, Васко. Васко. Здравей. Хилло. Много яки видеа, благодаря ти, брато, ловче за тебе, ама няма да ме убиеш. И сега гледаш другото педо ме убива. Другото е долу, не бой се. Трябва да вземеш... А, какво? Този се раздели на две? А, не се е разделил.
скочил долу. Не видя ли как две педота изхвърчаха от едно място? Абе не бе, един я скочил долу, другия от тука. Ами, добре, много добре се съединиха и затова. Мхм. Чай да внимавам да не ме изядат. Ето го идва. И другото даже. Те се бият. Този не му пътя за тебе, а не, пука му. Това беше грешка. А те и двамата са бълзи. Ай, чао! Ле. Чакай, искам да ги потрона. Има 20 секунди. Няма да умра. Моля. Едва беше много голям. Троу! Всички думи. Нямам думи за себе си. 9, 8, 7. Човек, как си изтролих? Не! Едно! Няма да умра! Мале, че ти върза, това не е истина. О, здравей! Изкарах тя къва, пич! И тъй то паднах се педо, оцеляхме няколко рунда и съм изключително доволен. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!